Миналата седмица ви представихме класацията на най-икономичните и най-разточителните източници за отопление тази зима. Тревожен е факта, че 1/3 от българските домове се отопляват на ток, истински лукс в днешно време. Как да използваме икономично електроенергията? Днес ви представяме алтернативата на инфрачервеното отопление на дома. Това е едно от най-новите видове отопления на пазара, които могат да се предложат в момента. За България, разбира се. Този вид отопление е много различен от всички видове отоплители, конвенционални говорим, разбира се. Тук принципа на работата е различен, тъй като този вид отопление е лъчисто. Какво ще рече лъчисто? Затопля твърдите повърхности в едно помещение. Тук нямаме абсолютно никакво вдухване, не вдигат никакъв шум, нито вдигат прах, нито има някаква светлина или движение. Напълно безвредно е този вид отопление. Какво ще рече безвредно? Даже в някакъв спектър е полезно за човека, тъй като Слънцето е основно инфрачервено. То затопля нас, хората и Земята. Вторично то затопля и въздуха. По същия начин работят тези видове уреди. Уреди, които могат да бъдат монтирани на тавана, също така и на стената като картини. Могат да бъдат поставени в баня, на място на огледалото. Има такива огледални панели, които затоплят един вид помещението. Не го виждате в крайна сметка. Вие, ако не знаете какво имате в вашия дом, няма да разберете, че това нещо ви топли в крайна сметка, защото то е супер компактно, стои на стената като картина и в крайна сметка вие само печелите от това нещо. От инвестиционна погледната гледна точка е много по-евтино от климатиците. От друга гледна точка може да бъде финансирано чрез банки, които позволяват по някакъв начин на този вид отопление да навлезе така в нашия пазар, защото е нещо ново, иновативно, което българите гледат малко скептично на това нещо. Термопомпата води класацията на най-икономичните източници на топлина за дома. Въпросът е, че могат да бъдат използвани както за отопление, така и за охлаждане. Тяхното предимство е, че затоплят водата, разбира се, и също има пак инфрачервено лъчение по някакъв начин, защото самите радиатори, които се бъдат нагряти, те отдават топлина във въздуха. Могат да бъдат като подово отопление под земята, да речем в помещенията на пода. Могат да бъде смисъл тип бойлер с серпентина, който да затопля основно цялата вода в това помещение. Говорим топлата вода, която се къпем, подовото отопление, радиаторите, които движат абсолютно всичко това нещо. Това е ефективното. Този метод предполага доста по-голяма инвестиция от домакинството. Разбира се, доста по-голяма инвестицията за термопомпа, защото имаме много голяма съвкупност от елементи, които трябва да се инсталират. Другото, което генерира много голяма икономия в дългосрочен план, затова инвестицията е по-голяма, но в крайна сметка това нещо се възвръща в годините и това е бъдещето в крайна сметка. Това е бъдещето, защото ние търсим ефективност, здраве. Този терморегулатор, когато бъде включен към мрежата, щепсено уреда в него, има две скали, които са зададени, стайна и зададена температура. Когато вие нагласите някаква температура, при достигането на тази температура, уреда отчита, че е достигната и спира контакта към дадения уред. Разбира се, може да е всякакъв. Оттам се генерира тази икономия, защото ние регулираме неговата работа на действие. Колко време ще работи, на каква температура и оттам идва икономията в крайна сметка. Как ще регулираме даден уред? Чрез какво? Много достъпни цени са, варират от 40 до 130 лева терморегулаторите, в зависимост от функциите, които предлагат. Това е един от най-ефективните термостати в момента, тъй като той генерира най-голяма икономия. Съответно, чрез функциите, които притежава, той може да бъде позициониран в дадено помещение, да регулира работа на един уред, времево, часово, температурно, респективно
някаква програма, според това както обитавате това помещение. Когато ви няма, той поддържа ниска температура, преди да се преберете той вече е включил и е задал температурата, която желаете, е комфортна за вас.